С традиционното общоградско шествие ще бъде открит есенния панаир във Върбица. Началото на празничните дни, изпълнени с богата програма, ще бъде дадено от 19 часа. По традиция дефилето ще предвождат духов оркестър и кметски екип. Шествието ще премине по централната улица до сцената на панаира, където кметът на общината Мирдин Байрям ще приветства жители и гости на Върбица. От общината са подготвили богата програма за 5-те пъстри панаирни дни с концерти на известни изпълнители, атракции и забавления, конни надбягвания и народни борби.